Ама ти го спря. Става хора! Копа нямам, бе! Да. Коста хора, аз съм Александро. Аз съм Ниславко. Неславко, да. Днеска снимам и познай влогъра. Моят звук... Чакай! Моят звук ще е... А моя ще е Кът гарга. Да. Буквата ми А. Неговата ще е Д. Да. Така, хора. Започваме. Ай, камък, ножица, хартия. Камък, ножица. Ай, риба! Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Пум! Супер! Аз познавам. Значи, давай сега. Давай. Ти познаеш. Здравейте, хора нечовешки. Флапа бум. Точка за него. И на нула. Това са долети сокче. Значи, това би трябвало да го знаеш. Здравейте, бютита! Да. Да. Давай! 1 на 1. Да. И на. Уса. Чакай ти го перна. Добре, давай. Довиждане. Давай. Какво стане? Как беше? Чакай, да. Бати. Здравейте, хора, аз съм. Здравейте, хора, аз съм. Аз? Здравейте, хора. Какво прави? Не. Продължи. Здравейте, хора, аз съм П. Павел Колев. Да. Две. На едно. Как ще поканим 13-то? Да. Добре. Ай, давай. Ми. Аз по... Ти беше, да. Мерси. Колко съм след. Здравейте, аз съм Тът. Павел Колев. Не. Павел Колев. Не. Емил Кондрат. Не. Кои са Караби? И хора. Карай. И аз съм. Как беше? Аз съм. Здравейте, хора, аз съм. Аз съм, да. И лапабум. Не. Предаш? Маци! Не. Иван Холт! Не. Предаваш ли се? Да. Как беше, аз го забравих. Никола Станчев. С лявата ръка знам. Никола Станчев. Моя това кой ми го е фащал, бе. Не, искам да ви купна. Добре. Мой ред познам. Айди. Ами. Коста, хора. Коста, хора. Той всеки те казва така. Прави нещо, някакви мимики. Вкусната коса да се. Вече бойди са на вчердени. Как се викаш бе? Самия на къла, на езика ми, ама не мога да го кажа. Дете живее в Германия. Да, Бейби Мирел. Беби Мирелка не живее в Германия. Тя беше, бе. Да, Беби Мирелка, хубава е. Вижте какво сега ще направя. Добре, как ти да? Да. Изхвърли си го, като свършим. Айде сега, аз съм наред. Как Александра отида до кошчето? Сега ще ти казвам. Ой, бастунче. Изчакайте малко. Ето ни пак. И аз отидах Извинете. до коша, той отиде до едно място. Да. Отиде до кинев. Добре, давай. Значи, На кой клач има аз бе? ти. Да. Здравейте, хора. Здравейте, хора.
Тим? Не. Емил Кондрат? Не. И кой? Чакай сега се сеща. М. Как? М. Мирела? Беби Мирялка ли? Ага. Не. Меган? Не, предаш се. М? Следващата? То е две изречения. М и С. Мартин Савов? Не. Да. Ами... Мъса? Предаш се. Не, искам да ми кажеш след мъто коя буква. А. Маргарита Синава. Не. Предал се. Магисан. Коя? Магисан. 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 И аз не го знам. Ако и вие не го знаете. Добре, давай. Не, искам да върнеш това нещо. Кое? Дето казах, знаеш кое. Кое бе? Стресвам се. Добре, давай. Съжалявам, че показах друга е пръст. Да. До него, сам че... Е така. Да, да. Стига. Стига, че мамо да. Така. Аз показвам това. Аз това показвам. Добре. Айди. Казвай, влогър. Какво си тая хора, аз съм? Да. Дениславко, да. Давай. Аз сега ще затрудня. Какво става, хора? Днеска ще играем на една игра. Не съм я играл никога. Не, забравим това. Добре. Здравейте, дочета! Дънчета. Дочета! Аз съм тът! Дънчета ли е? Да. Трябва да го знаете 100%. Здравейте, дочета! Аз съм... Петя? Не. Снима на игри. И накрая на клиповете прави така. Бъдете здрави. Момче или момиче? Момче. Не, може би хората досетиха вече. Ма какъв и Александра от ни гледа толкова много клипови на някои хора, доджитата ли, боджитата ли, как бяха. Предаш се. Ами да. Роз. Роз, ква? Роз таковата. Роз. Роз, знаеш ли го? После ще ми кажеш който. И Роз. Добре, давай. Коста хора? Казвай. Как започва? Мъци. Да. Сам като показах, чакайте. Мъц, той винаги е така. С клапата. Да, бе. Да. Здравейте, десната. Това преди така започва. Да. Стана! Колко станахме, бе? Колко стана? Ми колко на колко? 9 минути и 14. Ма не, колко на колко? Аз колко бях, ти колко си? Бабе, май. Никак ще и да. Как ти да? Давайте си. Аз. Давай ти си. Посочи си. Давай. И на хубава жена. Ама смее така. Деница Христова. Е, така. Yes! Не са ли? Да. Дето смее така. Давай. Давай, Вал. Мой май взяла. Не мой! Давайте.
Добре. Ще умираш ли? Значи, гледал ли си клипове на GTA San Andreas? Не. Да. Хубаво. Здравейте хора, аз съм Тът. Ние ще играем GTA San Andreas. Ще ходим на фитнес. Как беше това? Макса от България. Така ли? Да, от Макса от България иде. И аз се предавам ги. Цецо, Макса от България. Макса от България. Какви това, бе? Макса- Ако ме чуваш Макса от България? И аз не те знам. Не съм те гледала. Ау, аз съм гледала си английски хора, дето играят GTA. Добре, Сян ти да. Андреас. Добре, давай. Че за колко? Добре. Давай. Кой това? Кажи ми. О, Нивоход. така. Давай. Как се сърбяма пак тарага. Папчите ми растат. Побиртяцки. Синчирчето. Чакай да си го... Добре, стига, иди. Давай, айде. Давай ли? Чакай. Мъц. Не. Кой е снимал Мъц Болониум предизвикателство? Боян. Не е Боян. Никола Станчев. Не. Ангел Христ. А той е! Да. Ма сега стискам! Добре. Клипа стана леко дългичак вече. Да, още двама. Добре, ай по още един път. Значи, Давай пак ти, аз пак. Казвай. Влогърът, който има най-много абонати в света. Чуждестранени. Чуждестранени. Не го знам. Джеф. Не, предаш се. Да. PewDiePie! PewDiePie! Да! Спри го за малко. Добре, хора, е наред и Край. край, да. Да. Давай. Ами, има книга, издадена книга. Емил Конрад. Да. Той има 2 книги издадени. Да. Хаштаг и нещата, на които не учат в училище. Добре, хора. Това е първия път, който снима с мен и Да. да знаете, И обичам ви! Стан, Стефи, Флапабум, Печето, Деница Елистова, още всички други български блогъри. Стига, добре. Значи, И сега ще снимаме още един клип, като го качим. Боян. Добре, да. Това беше за този клип. И... Чао! Абонирайте се! Абонирайте се така, без така, защото то не става. Нали? Само така, само така. Да, Само така, да. да. Не дейте, споделете, не дейте да... правите такова грозни работи. Така отдолу. Знаеш какво? Не дейте да... Абе, тия хейтери, които правят Не дейте да пишете такива Не ганки. дейте да правите хейт. Айде, давай. И... Край!